За да разберем какво са изповедите на вярата и защо те са толкова важни, първо трябва да отидем в един пасаж в Стария Завет, който ни говори за Новия Завет и до голяма степен описва много добре какво ще представлява Новия Завет в най-голямата му дълбочина. Разликата между Новия и Стария Завет. Ние имаме много прилики между Новия и Стария Завет. Всъщност Новия Завет е повторение на Стария, но има една много съществена разлика между Новия и Стария Завет и затова трябва да отидем в Еремия 31 глава и аз ще прочета от 31 стих нататък. Ето идат дни, казва Господ, когато ще направя с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет. Не такъв завет, какъвто направих с бащите им, деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя. Защото те престъпиха моя завет, поради което аз се отвърнах от тях, казва Господ. Но ето заветът, който ще направя с Израилевия дом след ония дни, казва Господ. Ще положа закона си във вътрешностите им и ще го напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мои хора. И слушайте сега. И няма вече да учат всеки ближния си и всеки брата си и да казват познайте Господа. Защото те всички ще ме познават. От най-малкия до най-големия между тях, казва Господ. Защото ще прости беззаконието им и греха им няма да помня вече. Това, което виждаме тук е нещо, което съвременната църква до голяма степен е изгубила, но ранната църква го е разбирала много добре. И то е, че Новия Завет се състои, разликата между Новия и Стария Завет се състои в това, че в Новия Завет познанието за Господа достига до всеки един отделен човек. Значи в Стария Завет ние имахме една специална класа от хора, като левитите, които трябваше, тяхната работа беше да живеят по домовете на другите. Те нямаха право на собствено наследство, но освен свещениците, които бяха в храма, ние имахме левитите, които трябваше да живеят в домовете на хората, на семействата от другите племена. И тяхното задължение беше да учат дома, в който са отседнали на Божия закон. С една дума не се очакваше всеки човек да познава Бога по един достатъчен, задълбочен начин, цялостен начин, и затова трябваше да има хора, чиято работа беше те да изучават Божия закон и да учат другите на тази работа. Но виждаме, че обещанието в Еремия е, че в Новия Завет няма да имаме нужда от такава учителска класа. И пак ще имаме учители в Новия Завет, очевидно е, но цялостният смисъл на Новия Завет е едно движение към опознаване на Бога от всеки един отделен вярващ. От всеки един отделен вярващ. Това, което ние пропускаме днес в църквата е, че този момент на познаване, този момент на интелектуално разбиране, вникване в Господа е основополагащ за Новия Завет. Ние виждаме и в Новия Завет Павел, където говори за това, че трябва да се преобразяваме чрез обновяването на ума си. И после той говори за това, че ние се борим против крепости не от плът, а крепости, които се издигат високо против познанието за Бога. И така нататък. И пленяваме всяка мисъл да се покорява на Христа. На много други места виждаме как това интелектуално познание за Бога, интелектуално разбиране за Бога е съществена част от вярата в Новия Завет. Еремия 31 глава го казва. Ние нямаме нужда в Новия Завет, или поне се движим към момента, в който няма да имаме нужда от специализирана класа от учители. Всеки ще познава Бога. Какво е общото между това и изповедите на вярата? Изповедите на вярата са отговорът на църквата като индивиди и като общност обратно към Бога на това, което Той е написал в Своето Слово. Очевидно Бог не е написал Своето Слово като учебник по философия, нито го е написал като учебник по социални науки, нито в него няма първа глава, втора глава, в този смисъл, че дайте сега ще поставим всичките, ще дадем систематично определение на всички понятия в Библията, ще дадем систематичната връзка и логика между тях. Библията е написана отчасти като история, отчасти като разкази, отчасти като поезия, отчасти като морални поучения, отчасти като теология, разбира се. Но в нея няма последователна. Бог е решил да не я напише като последователен учебник, от който ние да се учим. Това означава ли, че ние не трябва да познаваме Бога систематично и да го познаваме систематично в интелектуален смисъл? Не, очевидно, че Новия Завет е едно систематично познаване на Бога. И самата идея, че ние събаряме помисли, които се издигат против познанието на Бога, означава, че ние трябва да имаме някакъв систематичен отговор към Бога.
Следователно, нашата работа като християни, индивидуално и като църква, е да вземем това, което Библията ни дава като история, като разкази, като поезия, като морални поучения и като теология и да го систематизираме. И да върнем обратно към Бога нещо, което се нарича изповед на вяра. В Римляни 10 глава, 9 стих, Павел казва следното за вярата. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че Бог е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. И в 10 стих, защото със сърце вярва човек се оправдава и с уста прави изповед и се спасява. Ние в предишното интервю говорихме за това, че със сърце човек вярва означава, че човек вярва с помислите си. Библейски сърцето е място, където са помислите, не място, където са емоциите или някакви мистични такива преживявания. Така, значи в сърцето си, ние в помислите си, ние имаме тая вяра, която Бог слага в сърцето ни, т.е. в помислите ни, но това не е достатъчно. Ние трябва да върнем обратно към Бога изповед с уста. Ние обратно трябва да върнем към Бога това, което сме разбрали от Неговото Слово. Това, което Неговото Слово е произвело като промяна в нашите помисли, ние трябва да го върнем наобратно към Бога като изповед. Не е възможно ние да застанем пред Бога и да бъдем мълчаливи християни. Няма такова нещо като мълчаливи християни пред Бога. Винаги това, което сърцето, с това, с което сърцето е изпълнено, излиза навън от устата. Устата прелива това, с което сърцето е изпълнено. Това означава, че в момента, в който Святия Дух изпълни сърцето ни и ние сме изпълнени с Исус Христос, изпълнени с Неговия Дух, изпълнени с Неговата вяра, нашите помисли са напълно подчинени на Христос, напълно покорени на Христос, нашите думи трябва да бъдат върнати обратно към Христос. Това е смисъл на изповедта на вярата. Големия християнски историк Филип Шаф, който прави в своите няколко тома, където събира всички изповеди на вярата, всички различни изповеди на вярата от ранната църква до наши дни, по-скоро до по-миналия век, казва съвсем ясно, че Божието Слово идва към нас, Бог ни говори към нас със своето Слово, но ние му отговаряме наобратно в нашите изповеди на вярата. Без изповед на вярата ние на практика не сме вярващи. Ние не показваме обратно на Бога, че наистина Божието Слово ни е достигнало. То не може да се върне празно. То стига до нас, то трябва да произведе в нас промяна и тази промяна се връща обратно в изповед към Него. Тази изповед я виждаме не само пред Него, ние виждаме, че на други места Исус казва, който изповяда мен пред човеците. Значи тази изповед на вяра е не само нашата изповед на вяра обратно към Бога, като за свидетелство за това, че Неговото Слово не ни е оставило, не се връща празно, но тази изповед трябва да бъде изповед пред хората. Защото Исус казва, който не изповяда мен пред хората, и аз няма да го изповядам пред моя баща. Който се срамува от мен пред хората, и аз се срамувам от него пред моя баща. И по този начин ние виждаме, че изповедта на вярата е една необходима част от християнството. Сега, тук има нещо, с което трябва да внимаваме обаче. Може ли да имаме някаква произволна изповед на вяра? Може ли просто нещо да си кажем и така, както особено много от днесните песни, които се пеят в църквите, са до известна степен изповед на вяра, но те са толкова произволни и основани на толкова емоции, а не на ясното четене на Словото, че човек започва да се чуди в крайна сметка тия хора прочели със Словото. Затова е важно да изповедта на вярата да бъде систематична и съвсем ясно и открито основана върху това, което ние набираме в Словото. Може наистина да имаш някакви усещания, емоционални усещания, че Исус ти е твоето гадже, обаче не мога да кажеш в изповедта на вярата си, ами Исус ми е гаджето. Изповедта на вярата трябва да е съвсем систематична и съвсем интелектуално обоснована върху Словото. Тя трябва да бъде систематична в смисъл, че тя трябва да обхваща всичко и всичките части да са свързани една с друга. И тя трябва да е обоснована в Словото до толкова, че всяка част от нея трябва да бъде оправдана чрез библейски стихове. А не може да бъде произволна. Тя не може да бъде просто емоциите на човека. И в този смисъл изповедта на вярата служи също и като спойка за църквата, като нещо, което сплотява църквата заедно. Хората са в църква, не защото имат еднакви емоции, не защото имат някаква мистична привързаност, привличане един към друг, или това, което те наричат любов, а хората са в църквата, дори когато не се харесват лично, хората са в църквата, защото имат съвсем ясно осъзната изповед на вяра.
Имат съвсем еднакви виждания по отношение на това кой е Бог, кой е Христос, какво е направил Той за нас и така нататък. Изповедта на вярата не е само личното връщане на изповед обратно към Бога, но то е колективно връщане обратно на вяра към Бога. Колективно връщане на изповед обратно към Бога. Единствено на тази основа ние в църквата можем да имаме Господна вечеря, или както ранната църква го нарича причастие. Причастие в смисъл, че всички са заедно, всички са части от едно тяло. Думата днес има до голяма степен мистичен, източно-православен оттенък, но тя е много добра дума. Причастие, всички биваме причастявани, всички биваме части от едно тяло. Но как знаем дали сме части от едно тяло? Само на основа на емоционална привързаност или привличане? Не. Ние знаем, че сме части от едно тяло, защото всички ние имаме еднаква вяра. Една вяра, казва Павел. Той казва едно кръщение, един Господ и една вяра. А как знаем дали имаме една вяра? Има една изповед на вяра, към която всички се придържаме, която всички я гледаме и казваме, да, това е, което аз вярвам. Аз лично, като индивид, вярвам това заедно с всички други индивиди и ние заедно правим църквата. Ето това е изповедта на вярата. В историята имаме много изповеди на вярата, разбира се, най-основната, която на практика изключва всички други ереси всички ереси в самото начало, това е апостолската изповед на вярата. До голяма степен забравена в българските църкви, протестантски църкви, или никога не са вярвали в нея, никога не са имали като формална изповед на вяра. Православната църква е възприета като... има само от време на време написано, никой от православните обаче наистина не е чел, не я разбира. Но тя трябва да се върне. И ние ще обясним по-късно защо е толкова важно да имаме изповеди на вярата и защо е толкова важно какво представлява една църква, която е основана върху изповед на вярата и църква, която е основана върху чисто емоционална, мистична неяснота, буквално.